Ало. Славин Байлов, Оби Architects, нали? Острев, Байлов, Игнатов. Да. С определен афинитет към ски, планини и така нататък. Много хубави проекти в Банско. В Витош има един проект, който знам как ще реализирате. Окей, да, ти. Благодаря. Първо, добър вечер на всички. Индивидуалност и анонимност. Двете отличителни характеристики на съвременния човек. Стремим се към тях и страдаме от тях. Тази вечер няма да ви говорим за архитектура, но ще ви покажем реперите, които ни помагат да бъдем такива, каквито сме. Искаме да ви провокираме да погледнете около себе си. Не е ли удивителен стремежът на човек непрекъснато да преодолява граници, които понякога сам си създава? Да покорява върховете отново и отново. Изпитваме решителността си, волята си. Преминаваме през решения и изпитания. Преследваме целите си. Само че от най-ранна детска възраст канализираме мисленето си. Играем с формички, играем по правилата. Започваме да създаваме клишета, следваме оттъпкани пътеки. Пренебрегваме възможностите, които ни хрумват. Плавно освояваме потребителското чувство и потъваме в анонимност. Понякога появява се униформеното мислене като израз на масова безотговорност или убежище на лична некадърност, но винаги обслужващо нечии интереси и болни амбиции. Възможността да бъдеш някой друг, макар и анонимен, да правиш неща, които иначе са ти забранени, един вид бягство от действителността. Карнавалът е освобождение на плътта, в което още от древността хората са намирали начин да изпуснат напрежението, натрупано от ежедневието. Интуицията, че живеем в несъвършен свят, ражда крайни форми на протест. Стилът на изразяване, поведение, външния вид стават оръжието срещу съществуващите догми. Интересното е, че повечето от тези явления или човешки прояви губят част от енергията и стават масови движения. Обаче има едни хора напълно извън системата. Те живеят още в цикличното време. От вечното ставане към вечното загиване. Те не следват никаква логика, нямат дом, образование, нямат нищо, освен неотолимата жажда за живот. Глобализацията се възприема като премахване на границите и разстоянията, като фактор на развитие в световен мащаб. Но същевременно тя става чудесна жизнена среда за анонимността. Сигурно сте чували новата глобална поговорка Австрия, Австралия или Швеция, Швейцария, все тая. Барби Камикадзе. Появяват се универсални символи, продукт на рекламата, високите технологии и примирението у хората, че някой друг мисли вместо тях. Нашият език е нашата идентичност. Това може да е езика на тялото, музиката, пространството. Танго е пример за индивидуалност. Споделена индивидуалност. Знак на протест, на артистичност, на вандализъм, графиките са просто опит за изразяване. Едно от най-популярните приложения на графиките е политическия протест. Кратки и ясни, като емоцията обикновено гравитира около думата факт.
Линията между изкуството и хулиганството е по-тънка и от линията между любовта и омразата. Следват примери за ярък позитивен индивидуализъм. Вдъхновяват ни истории като тази на известна марка автомобили, започнали с производството на трактори. Днес те създават уникати. Аз, Ричард Брансън, е символ на творческото начало. Впечатлявани смелостта му да експериментира, да взема решение, да бъде различен, да не престава да мечтае и да довежда нещата до край. Технологичните постижения са плод и израз на тези качества, присъщи на индивидуализма. В същото време най-ярък пример за анонимността е пошлостта. Смелостта да търсиш своето място в съвременния свят, да повярваш в собствените си възможности, ни вдъхновява за нещата, с които се занимаваме. И на този не му е лесно. Идеята за един по-красив свят, защото красотата ще спаси света. Благодаря ви за вниманието.